Студиото сега доктор Георги Гелев, директор на Спешна помощ София, и Генка Шикерова. Здравейте! Отзвук след разследването на Генка за това как и в какви условия работят лекарите и изобщо персонал в Спешната помощ в София. Автентични кадри и записи, които видяхте снощи в разследване. Кажете най-простичкото, което направи впечатление. Що няма GPS 2017 година работещ, а се чудят къде са Манастирски ливади, къде е изток, къде са Манастирски ливади изток. И имахме наистина смъртни случаи заради други грешки. Нека да започнем с вашия въпрос по отношение на GPS-ите. Всеки един наш автомобил, 90 линейки са това, има GPS инсталиран в колата. Този GPS, само една секунда да ви обясня. Тези GPS-и, които са монтирани, те са за следене къде се намира линейката от страна на ръководителя на смяната и от диспетчерките ни. Те се визуализират на една видеостена, подобно на вашите тук голям екран, където е картата на София и всяка една линейка, която е на работа, се вижда точно на коя улица и в кой квартал. Шофьора, човекът се качи в колата, иска да стигне до някъде. Вие може би имате предвид GPS с навигация. Да, не всички линейки имат навигация. Тъй като и в самия материал на госпожа Шикерова стана ясно, че GPS-а не му работил и трябвало да го ориентират там един от шофьорите. Защо няма GPS навигация във всяка една линейка? Вижте, както линейките, така и всички прилежащи активи към линейките се закупуват единствено и само от Министерството на здравеопазването. Те ни се предоставят на нас за стопанисване и управление. Ние сме длъжни с тях да работим. И каквото ни е предоставено, с това да изпълняваме. До 8 минути има приоритет при много спешни случаи. Нали, да се стигне за 8 минути, ако си с хартия на карта, ти докато я разлистиш и сгънеш, 4 ще минат. То е неизпълнимо това. Да. Сега, нашето ежедневие е коренно различно от това, което в случая показаха в предаването. Един шофьор разлиства карта. Когато се каже конкретен квартал с адрес и не е ясно, и на шофьора не му е ясно къде отива, да, той тръгва веднага към квартала. Доктора или медицинската сестра, говоря, когато няма навигация. Държи връзка с диспетчера. Не държи, а тя отваря картата и тя казва откъде да се мине. Сестрата? Да, или лекара, който се вози до шофьора. Тоест, това е един екип и те винаги си помагат един на друг. Не трябва ли шофьора да си кара с навигация? Ако това не изчистим... Да, той си кара към конкретния квартал, а в същото време подробностите в самия квартал и коя на коя е пряка и къде точно се намира този номер или блок, му помага, в такъв случай му помага... Медицинската сестра трябва да го ориентира бързо. Не трябва да го ориентира, му помага. Да, тя се включва в този процес. Това е съвместна дейност. На телефона, на най-простия мобилен телефон има навигация, доктор Гелев, това трябва да се осигури. Пак ви повтарям, това може да го осигури единствено и само Министерство на здравеопазването, тъй като това е така наречения дълготраен материален актив. Според мен не може да занимава с карта, трябва да има информация много точна, предварително, държайки връзка с колегите си, какъв човек ще завари. Затова трябва да е готов, а не да отива и да открива... Може би тук е мястото да благодаря на госпожа Шикерова. Тя в анонса каза, въпреки системата и въпреки неблагоприятните условия, да, това е нашата работа. Не знаеш къде отиваш, не знаеш с кого ще се срещнеш, не знаеш как ще те посрещнат, не знаеш какъв ще бъде изхода и какво ще завариш, ще се справиш или не. Това е един постоянен стрес на работещия в спешна помощ. Генка, която се занимава с проблемите на спешната помощ от много време, всякакви сигнали пристигат по нея по темата. Кой според теб е най-големия проблем на спешната помощ? Мога ли си позволя да кажа нещо? Не. Без да съм професионално потопена в темата, колкото ти. Изключително малко екипи. Абсурд за толкова голям град, толкова малко линейки да са на смяна. Не е проблема даже в линейките. Той доктор Гелев може да го каже. Проблема е в... присъствието на хората, защото линейки в много случаи няма екипи. Достатъчност на кадри. Да, няма кадри достатъчно. Даже е имало случаи, в които столицата е обслужвана от под 10 екипа. Може да си представите двумилионен град, в който по-малко от 10 линейки на практика да реагират на повикванията, които на ден понякога достигат до 300.
Няма как да се случи. Средно на ден, ние обсъждахме и с доктор Гелев, той каза, че работят около 15 екипа за столицата. Това е извън В момента София област. колко екипа има на смяна? 19. Говоря за през нощта. Не, сега. Тази сутрин сега. все още... Не е ли Аз дойдох тук в 7:30. Не, В 8 часа става смяната при нас. Не се И ли тогава знае? става... Знае се колко са прогнозните, но колко са реалните. Вижте, в спешна помощ работят хора. Хора, които, примерно в една грипна епидемия, контактуват с какви ли не. Изведнъж всичко е планирано и трябва да са 20 или 25 екипа. Внезапно се разболяват 3 или 4 от... Това е ясно, това за всяка работа. Въпросът е по Вие план ме колко питате колко дежурни са има. точно. Не мога да ви кажа Били сега. са 19 през Докато не нощта. ми се докладва, това става в 8 часа и 10 минути, но моят телефон заради Били са предаването... 19 през нощта. 19 за столица. Да. Сборно 35 с областта. Отново ли Министерството или при вас вече е проблема? Видяхме в разследването и снощи в пълния му обем лошо състояние на самите автомобили, липса на светлини, те не могат да си пуснат сирените, липса на, като натиснат радиостанцията, пък се включва сирената. Носилките, където тежко болен човек трябва да е легнал, ако му пратят линейка баничарка, трябва да е като на стол седнал, без отопление за дете на няколко месеца Вижте при сега, минусови господин температури. Викторов, вие сте млад човек, интелигентен. Аз съм ви донесъл млад спрямо мен, говоря. Не знам защо се засмяхте, но... За фамилията. За името. Това... Николаев, Да. извинявайте. Това какво е? Така. Няма значение. Показвам ви една Какво е баничарка. Много ви моля да я покажете. Как изглежда баничарката. Това е салона, сниман отзад. Ако давайте нататък. Тоест, какво Искам да ви покажа, ще че са добри не се условията возят ли? под 90 градуса в седнало положение. Ето е носилката. Нали виждате как Въпросът е паднала предната седалка? Нали виждате седалката? Ето е сега много ясно поставена. До носилката, това е за лекара. Тоест, ако някой я сгъва в нарушение на правилата, а не, защото няма тя място. стои сгъната, докато се придвижва екипа до мястото на инцидента. В момента, в който се натовари болния, той е в легнало положение. Ето, виждате главата как е изравнена с рамото на шофьора. Второто, което е с въпросните баничарки... А отпред вози ли се някой или в този момент всички са отзад? Само шофьора. Да. Лекара се намира отстрани. Да, този автомобил на времето сестрата. наистина беше пригоден. Тези автомобили бяха пригодени за диализа. Но ето това беше в моите възможности. Това направихме. Отремонтирахме и поставихме тези носилки и на практика в момента имаме 22 резервни автомобила. Това е в идеалния случай, в който седалката е бутната напред и на практика до шофьора няма никой. Главата или там каквото се предполага на пациента, най-вероятно се пада при шофьора, нали Точно така? така. Тоест, в някакъв момент пациентът се обръща, повръща, всичко отива върху шофьора. Друг проблем, който съществува в тези линейки е, че на практика хората, които обслужват пациента, защото този пациент, за да стигне от точка А до точка Б, трябва да бъде транспортиран в състояние, в което, ако не друго, поне да не се влоши. Това, което обясних хората, които работят в подобен тип условия, е, че на практика в този тип коли не може да се окаже адекватно помощ на пострадалия. И още едно нещо, тук няма преграда, това, което обяснихме и в материала. Няма защитеност на човека, който вози линейката от евентуално преместване при удар или при рязко спиране. И тук идваме до друг важен момент, който разбрахме покрай подготовката на материала. Миналата година в края Министерството на здравеопазването проваля търг за застраховки. И в момента екипите на спешна помощ пътуват без застраховка злополук и без автокаско. Това, което е положителното следствие на нашето запитване миналата седмица по отношение на застраховките, е, че може би ще се задейства някакъв спешен план и ще се даде възможност на самите центрове да направят по спешност този тип да си направят Ами да, защото в момента те нямат нито автокаско, нито злополука. Заради провала на този търг са ги накарали, са дали възможност на центровете за спешна медицинска помощ, поне гражданска отговорност да си направят сами. Предполагам, темата е безкрайна, безкрайните проблеми, безкрайните разкрития за проблемите. Ако искате, кажете финал. Всъщност към финал отиваме. Вижте, не направи ми много силно впечатление анонсите.
Хаос с линейките. Знаете ли кога ще настане хаоса в крайна сметка? Ако извикаме сега в момента всички линейки тук и обградат вашата телевизия и само за един час остане столицата без линейки, тогава наистина бъдете сигурни, че ще настъпи хаос. Не е това, което искаме да внушим на гражданина и това сатанизиране на било служби, било конкретно лекари. Разберете, че... Няма само сатанизиране. искам да кажа още нещо. Знаем, че са малко, но в 10 часа да се повика линейка да дойде в 3, очевидно има проблеми, трябва да се дискутира. Разбирате ли, че това никъде не се показва какъв е кода, ако следваме триажа, т.е. медицинския стандарт, с какъв код е това? Да, ако това е един хроник, ако това е един наш абонат, който непрекъснато ходиме, да не кажа ежедневно, ежесменно. Ако е този случай, и те са обикновено такива, няма как да предпочетем него, вместо да отидем на спешния случай, където умира. Да, това е триажа. И той го има. Случай такъв ли е? С случая с искането от 10 часа и пращането в 3. И другите часове, които се дадаха. Максимума на кода е 120 минути. Да. И не забравяйте, че този бърза помощ. стандарт ще влезе задължителен през 20-та година. Ние тренираме в момента да достигнем тези времена. Добре. И мога да кажа, че от самото начало на нашия център, от преди 85 години, опитваме да ги гоним и винаги сме били почти във всички случаи Благодаря ви много. норма. Темата е отворена. Очевидно, доктор Гелев, Генка Шикерова.